И след това пак го виждам, и пак и виждам, и пак и виждам. И понеже не стигат до момента да вземат решение, състоянието им се влошава. Идва момент, когато те изчезват. Няма. Но има, които приеха и останаха. Защо трябва да ги знаем тези истини? След новораждането, не оставяйте сърцето си празно. Исус ясно казва и в Матея, и в Марка, и в Лука. Идете в Ерусалим и чакайте. Това става след Възкресението. И чакайте, докато се облечете с сила отгоре. Какво носи Божията сила? Това е Божията любов, която се излива в сърцето ни чрез дадения нам Святи Дух. И когато Божията любов дойде вътре в сърцето ти, ти можеш да обичаш. И имаш силата да обичаш и враговец. И тогава на злото ти да отвърнеш с добро. Защото имаш сила да го направиш. Ти имаш силата да слушаш Божието Слово. Имаш силата Святия Дух да ти отвори ума и да ти научи на Божествената истина. Имаш и силата да живееш Божието Слово. Питам, без със Святия Дух, трудно ли е да обичаш враговете си? Не, защото чрез Неговата любов аз мога да го правя. Нима нямаме такива опитности в живота. Тези, които сме кръстени, тези, които усещаме и разбираме Божието присъствие, можете ли да се усмихнете на тези, които са ви предавали и да вместо зло да им направите добро? Яков казва първата глава: бъдете бързи да слушате и бавни да говорите и бавни да се гневите. Защото казва, човешкият гняв не върши Божията воля. Здрави спирачки. Кой ще ги регулира тези спирачки? Откъде сила тези спирачки да не позволиш на този гняв да изпухне и да се излее към човеците? Може би ще кажете за света, това е елементарно и винаги се среща, но Божите люди не. Не. Аз сега искам да ви дам един пример от Стария Завет, с един от големите пророци. Това е най-силовия пророк. Пророкът, чрез когото Бог извърши най-много знамения и чудеса. Знаете ли кой е? Това е пророк Елисей. Спомняте ли си неговата молитва? Той беше, би казал, ученик на Илия. Малко беше времето, с което ходи заедно с него. Но беше достатъчно в него да се породи жажда и купнеш да поиска двоен дял от Божията сила, която действаше чрез пророк Илия. И тогава пророка му каза: трудно нещо поиска. Знаете ли трудността в какво е? Трудността ни беше в това, че той дали ще види, когато ми видиш, че ме вземат, нали, когато стане Бог вземи, той да види и тогава това ще се случи. Да, той го направи и видяхме, че не беше трудно да го направи. Но трудността дойде после. Забележете, след като пророк Илия беше грабнат, падна кожуха му, той го взе, удари потока, тя се раздели водата, защото той каза да провери, да види дали Божията сила на Илиевия Бог е вече върху него. С него, ще бъде ли с него? И с кожуха Божията сила подейства чрез кожуха и водата се раздели. Обаче след това ние го виждаме в Ерихон. Когато отиде там, видя, че водата не беше добра за пиене, а местността беше добра. И нищо не можеше да ражда земята поради лошата вода. Тогава местните жители му се помолиха и той изцели водата. Каза им как, какво да направят, и водата беше изцелена. И когато излизаше от Ерихон, тогава видях една голяма група деца. Деца. Може би имаше много малки деца там. Може би имаше и по-големи. Казва се деца. Не тинейджери, не младежи. Деца. Ей там онзи младеж, къде сега в момента му гледа с очилата. И ми се усмихва щастливо. Защото неговата майка е до него.
И не виждаме, тези деца започват да му се подиграват. Той беше плешив. Млад човек, не толкова възрастен, а плешив. Хайде, плешивица. И вижте, плавна гневът му. Забележете характера, как започна Елисей своето служение. Буен характер. Първото предизвикателство, не от някакви врагове или друго, деца. Деца му се подиграваха. И той така плавна гневът му, че ги прокле. И излезеха мечка, две ли бяха, и 42 деца бяха убити там. И след това този пророк се казва, отиди на Карно, на върха, горе. На Карно за какво можеше да отиде? Отиди да се моли. Може би да получи инструкции нататък, как ще продължи. Но забележете как започна. Пося смърт. Пътя, по който трябва да се върви. Това е в четвърто царе. Как прилича на тези двама ученика, които Яков и Йоан, когато не ги приеха, бяха готови да поискат както или огън да падне и да ги убие. Тези, които не искат да ги приемат. Колко много приличат. След тази случка, чакайте, ще ви кажа къде е записана. За децата е записано в 4 царе, 2 глава от 23 стих до края. И двете мечки, които излязоха, убиха 42 деца и тогава оттам той отиде на планината Кармел, откъдето се върна после в Самария. Слизайки, след известно време избухва война между юдовия цар Йосафат и Ахавовия син си възцари, момент само да ви кажа, избухна война между Израилевия цар и Моав. И тогава Израилевия цар поиска помощта на юдовия цар Йосафат, който беше праведен. Всички лъжи пророци на Израилевия цар пророкуваха успех. Обаче Йосафат каза, ви няма ли някой господин пророк? И повикаха Елисей. Аз ще го прочета да видите реакцията на Елисей. Ще прочета от 4 царе пак, 3 глава, от кой стих? От 12 стих. След като 11 казва, тук е Елисей Сафатовия син, който поливаше вода на Елиевите ръце, Йосафат каза, Господното слово е у него. И тъй, Израилевият цар Йосафат и Едомският цар слязоха при него. А Елисей рече на Израилевият цар, какво има между мен и теб? Иди при пророците на баща си, при пророците на майка си, а Израилевият цар му каза, не, защото Господ свика тези трима царе, за да ги предаде в ръката на Моав. А рече Елисей, заклевам се в живота на Господа на силите, комуто служа. Наистина, ако не почитах присъствието на юдовия цар Йосафат, не бих погледнал на тебе, нито бих те видял. Но сега, за мен ти си нищо. И пламна гневът му. Сърцето му имаше гняв и буря. И в това състояние Божия дух не можеше да сливате. Не го няма. И той не можеше да изрече Господното слово. А то беше слово на победа. И тогава какво направи пророка? Повикаха свирачите, музикантите и те свършиха тази работа. Започнаха да свирят, докато този гняв, който бушуваше в сърцето на Господния пророк, излезе от него. И когато излезе от него, тогава Господното слово беше изречено. Забелязвате ли как започва? Обаче, по-нататък виждаме, не е случайно това, след това става едно страхотно чудо за една вдовица. И то вдовица на един от пророческите ученици.
Бог прави едно чудо там. След това става едно възкресение на сина на Сунамката. Второ чудо голямо. И всичко това става известно. Трето чудо става, когато той в един котел имаше смърт, бяха отишли там да берат, за да направят котела храна, за да се нахранят. И заедно с добрите неща, които набраха, набраха и в които имаше отрова. И ги пуснаха в котела и те разбраха, че супата е отрова. И тогава той и там направи чудо и изцели супата в котела и те можеха да се нахранят от нея. После виждаме нахрани 100 души с малко количество храна. Това са все чудеса, които Исус извърши. Спомните ли си 5000 мъже? Забелязвате ли? Това е нещо, което вече е ставало и в Стария Завет. Това стана с пророк Елисей. После стана изликуването от проказа на сирийския военачалник Нееман. Това също беше едно страхотно чудо. Той беше язичник. Видяхме там какъв сблъсък се получи. И още едно чудо, когато един, когато се чеше с братвичката, желязото изскочи, падна във водата и той се оплаша, защото беше назаем. И виждаме, че Елисей също направи чудо и му върна братвичката. И тогава става една голяма случка. Сирийците обявяват война на Израел. В тази битка сирийският цар планира, подготвя капани за Израел. Всичко това той го планира в спалната си. Явно е бил добър военачалник, не само цар, но е разбирал от военно дело и имал добра стратегия. Но интересното е, че когато те отиват там, където той е планирал да нападнат засади, израелите знаят. Сърцето на сирийския цар е смутено. И тогава той събира своите слуги и каза: ей, има някой предател между вас. Кой е? Ти ли си? Или ти си? И тогава един от слугите каза: не, господарю, никой от нас. Ме е там в Израел. Има един пророк Елисей. И онова, което ти кориш в спалната си, Бог му го открива и той казва на Израилевия цар, и те се избавиха, казва: не еднъж, не дваж. И тогава сирийският цар изпрати войска специално, за да арестуват, да хванат Елисей. И разбира се, след това да го убият, защото докато той беше жив, те не можеха да превземат, не можеха да направят нищо. Тяхните действия и акции бяха осуетявани от това, че Бог ги предупреждаваше къде, кога и как и какво искат сирийците да направят и да нападнат. Когато сирийците дойдоха, тук има, това е много силен случай, има други пуки, които не сега ще разглеждаме. Разглеждали сме ги друг път, вярвам, че и пастор Бочтар и други са го правили. Сега искам сам да ви обърна внимание на това, което се случва. Ще прочета от... Това е 6 глава от 4 царе, от 15 стих. И на сутринта, когато слугата на Божия човек стана да излезе, ето войска с коне и колесници беше обиколила града и рече му слугата му: ах, господарю мой, какво ще правим? А той отговори: не бой се, защото онези, които са с нас, са повече от онези, които са с тях. И помоли се Елисей: Господи, отвори очите му, за да види. И Господ отвори очите на слугата, да видя, и ето хълмът бе пълен с огнени коне и колесница около Елисей. И когато сирийците се спуснаха към него, Елисей се помоли на Господа, казвайки: порази тези люди с слепота. И Бог ги порази с слепота, както каза Елисей. Тогава Елисей им рече: не е този пътят, нито е този градът. Последвайте ми и ще ви заведа при човека, когато търсите. И ги отведе в Самария. Когато стигнаха в Самария, Елисей каза: Господи, отвори очите на тези, за да видят. И Господ отвори очите им, те видяха, и ето бяха сред Самария. А когато ги видя Израилевия цар, рече на Елисей: да ги поразя ли, татко? Да ги поразя ли?
А той отговори. Какво му каза? Давай до един. Не, каза, не ги поразявай. Поразил ли би ти онези, които би пленил с меча си и с лъка си? Служи им хляб и вода, за да дадат и да пият, и нека отидат при господаря си. И така той им сложи много ясти, и след като ядоха и пиха, пусна ги и те отидоха при господаря си. И сирийските четени дойдоха повече в Израилевата земя. Вижте промяната. Разбирате ли какво означаваха онези думи? Мъчно нещо поиска. Защото не е лесно да стане промяната на едно човешко сърце. Много често не искаме Божията сила. Насилваме се, получаваме и кръщение Святия Дух. За съжаление. И това е много сериозна грешка. Ние спираме до тук. Кажем някакво думи, кажем някакво думички на език. Слава на Бога, Бог ми кръсти. И до там. Не. Това е само начало. Кръщение означава потапен. Ти си потопен в Божието присъствие и Божието присъствие е потопено в тебе. Това е прибъдването. Ти живееш в Бог и Бог живее в теб. И когато ние получим кръщението за Святия Дух, това е едно начало на един съвместен, победоносен живот с Бог. И Бог иска чрез нас да използва и в този случай, изпълвайки ни със сила, да живеем Словото, а да живеем Словото означава да имаме силата да обичаме неприятелите си, враговете си. Да можем Бог чрез нас да им даде още един шанс, още една възможност, още една милост, негли те се обърнат, негли те се покаят и така да се спасят. Както цитирахме случая с кръста, с един от разбойниците на кръста. Единият се покая и виждаме, че беше спасен. Това е Божията любов. Без Святия Дух това е невъзможно. С това нека да има ревност, нека да има жажда, нека да има купнеж. Наблюдавайте сърцето си. Наблюдавайте какво е отношението ви към онези, които ви вършат зло. Можете ли да им направите добро? Можете ли да им отвърнете, ако ви се даде такава възможност? Знаете ли, че и Стария Завет това го пише? И там има тази заповед, най-голямата заповед, и там е била същата. Да обичаш ближния, да обичаш Бога и след това ближния. Обаче, там, тази заповед се изразява, ако видиш воло или осела на комшията си, на врагът си, да не си бърнеш главата на другата страна, а да го извадиш и да отидеш да му го занесеш. Ето ви едно добро нещо. Как ще го направиш без любов? Как ще изпълним сега това слово? Как ще го... То ще стане основа с Божия Дух. Докато завършим седмата глава, проповедта на планината, в нас трябва да е озряла нуждата и жаждата за едно достатъчно Божие присъствие в нас, като белига ще бъде Словото да стане плът в мен. Да, какво ми ползва? Някои казват, да бе, кажи, Христос дойде ли в плът и хай, готово. Да, Христос дойде в плът, но това е вяра, че щом Словото стана плът в Христос, това е възможно да стане и в мен. Защото същия Дух, който изпълваше Божия Син и му даваше знанието, мъдростта и силата, Словото да стане плът, същия Дух и в мен. Не си и помислите, не си казвайте, аз имам вече Святия Дух, защото съм повярвал. Мили души, когато отидете в магазина и искате да си купите лека кола, Мерцедес, питам ви, като отидете да купите колата с двигателя ли? С двигател. Не отивате ли после двигателя някъде друг завод, някъде другаде? Някъде да има къде да продават коли без двигател. Святият Дух, ако Той обитава при мен, вътре в мен, при новораждането, аз ви питам, къде му е силата? Той е с цялата си същност при мен. Как така после ще отида някъде и ще застана в после молитва и да му кажа,
и ще приемете Святия Дух. Значи, за Деяния на апостолите се казва първата глава, че ще приемете сила. Обаче забележете после какво казва, когато в Ефес, когато отиде в дома на Корин. Когато отиде в Ефес, 19 глава на Деянията казва, приехте ли, не казва приехте ли сила, а приехте ли Святия Дух. Те казват, даже не сме чули за него. Ами какво си кръстят? И тогава те казват в Йоанна. И след като ги кръсти в името на Исус, благовести им истината и Святия Дух дойде върху тях. И как разбраха, че дойде върху тях? Това не са случайни примери. И започнаха да говорят на езици. Те върват винаги заедно. Представете, аз съм сега тук при вас. И сърцето ми някъде другаде. И да ми кажете, брат Данчо, е тук, но сърцето му го няма. Трябва да идем да го търсим. Където съм аз, там и сърцето ми. Където съм аз, там и цялата ми същност. Аз се движа с всичко, което имам. Където е Святия Дух, той е с цялата си сила, цялата си същност, която представляват. Ако той е вътре в мен, той обитава с всичко. Това е берега, по който може да разпознаем дали наистина Божия Дух обитава в нас и дали трябва да ревнуваме и да жадуваме силата на Святия Дух наистина да бъде в нас. Святи Душа. Вижте пророка в момента на гняв се наложи да се успокояват музика, с която да падне гнева и Господния Дух каза дойде върху него. Значи до този момент го нямаше. Двоен дял от духа беше върху него. Ама върху него, не вътре в него. Това е разликата в старозаветното и новозаветното. И разбира се, идеалният пример е Давид и Саул. Давид беше човек, който познаваше интересно радостта на спасението, без спасителя още да е платил цената. Познаваше и Святия Дух. Познаваше Бог. Върни ми радостта на спасението и освобождаващия Дух, нека ми подкрепи. Амин. Нека бъдем една църква, която на злото връща с добро. Една църква, която обича враговете си. Моята съпруга ми вика, абе, ние не можем да се обичаме един друг, братя и сестри, пък как ще обичаме враговете? Разбирате ли? Пак да ни помогне? Това е много лош показател за нас. Не само, че ще се обичаме един друг, но ще обичаме и враговете. Амин. Нека да се изправим и да завършим с молитва. Велики Боже, да, наистина това учение е тежко. Няма човек, който може да го изпълни със свои сили, да обичаме враговете си. Ние не можем да обичаме повече, ближния повече от себе си, а камо ли враговете. Но аз вярвам, татко, и зная, че когато ти изричаш тези думи, то е защото знаеш и какво ще направиш. Не само ще платиш цената за прощението на греховете, но и няма да ни оставиш сираци, а ще изпратиш Святия си Дух. Там, на Пересятница, това нещо се случи. Святия Дух слезе. И ние виждаме тези ученици, които се отрекоха от Тебе, след това бяха готови да дадат живота си за Теб. И апостол Павел казва, готов съм да стана анатема за моя народ, само да се спасят. Той беше готов да жертва живота си и го доказа на дело. И непрекъснато беше бит, гонен и всякакви лишения преживяваше не само за своя народ, но и за целия свят. Той отиваше сред много народи, където не всякога го приемаха добре и дружелюбно, а в повечето случаи враждебно.
но именно любовта, която извираше от сърцето му, чрез изпълването със Святия Дух, му даваше силата да преодолее всичко и да обере голяма жътва, която ти даде чрез неговото служение. Благославя църквата, светлина на света, с тези думи. Нека бъдем жадни за Твоето присъствие. Нека се ражда вик за Твоя Дух. Нека има Твоето съдействие. Нека дойде момент, когато, Боже, ще проповядваме Словото и от помазанието нямаме да имаме сила да завършваме, защото Ти ще работиш, ще прощаваш, ще кръщаваш и ще изцеляваш. Защото народът ни има нужда от това. И аз благославям с тези думи църквата това да се случи. Всичко за Твоя слава, нека кажем. Амин! Амин, Боже. Бъдете благословени от Господа.